Здравейте от Connect2BG! В този прекрасен съботен ден ще изтеглим печелившия в играта, който ще получи ваучер на стойност 200 лева за почистване за град София, любезно предоставена от един от професионалистите в Connect2BG, а именно CleanX. Това е втората награда за месеца, която даваме, а сме подготвили и още. Така че следете Facebook страницата на Connect2BG. Благодарение на професионалистите в сайта ще зарадваме още хора. Разгледайте и платформата Connect2BG. Ако търсите услуга, там бързо и лесно ще намерите точния професионалист. Ако пък вие предлагате услуги, може да си създадете безплатен профил и да достигнете до нови клиенти директно от телефона си. И така, да видим кой днес ще е истински късметлия и думът му ще заблести благодарение на професионалистите от CleanX. Завъртаме колелото и печелившият днес е Марияна Петрова. Честито! Connect2.BG